Aleluia, smerlo odkazkaja, to zvisjam na grahi naloja. Aleluia, samo čest Isusa, toj voditel mene vsakoga. Крилени, бъдете абсолютно сигурни, че ни закриля. Казвал съм друго.
пак го повтарям, защото имам сън, сънуваща е роще, ни изпратен един колет на брат Тодор Патришов и на мен, но до нас, но без подател. А аз си казвам, не го пипа и това колет, щом е без подател. И тогава ми викат некий голям началник, директор, не знам какъв бил. Защо ми отварате колета? Викам, защото няма подател. Колета е от Хавана. Хавана. Ама викам, къде пише, че е от Хавана? А в Хавана има. Има консул, има търговски представ, има... Викам, има, ама не пише нищо. Когато напишете там, че го изпратя консула или посланника, тогава ще отвори. И това беше самия. Това казвам, защото от професор Денев и неговата съпруга Петър Динков ходеше често в техния дом, аз там съм го виждал, там му дадох една книга и целен се вяра Бога. И те ме вземаха после и казах, че са му отказали. Петър Динков получава един колет без подател. Отваря колета, разтваря го, има там някакви книги, някакви дрехи с молба за молитви и така нататък. Затваря колета, измива си ръцете, лега, пада и умира. И хората, които говорих и това, което е професор Денев, казвам, че нещо са намазали вътре и Петър Динков си замина по този начин. И така, колет без подател, писмо без подател, не го отваряйте. Пърляйте го копта за Бога. Това е предупреждение. Нещо кроят господа антихристите. Нещо кроят. Това е предупреждение също и за тебе, и за мен. И за всички вас. Колет без подател, не го отваряйте. Писмо без подател, пърляйте копта за Бога. Тъй това сънувах, това ви казвам, но Бог няма да ми даде това сън, ако така да го измисли и да ми съчинява такива сънки. Стигнахме до коя? Седма ли беше? Не, шеста. Тие, когато учениците се умножаваха, произлезе между елинистите ропот против евреите, задето вдовиците не били приглеждани при разпределяне на земните дари. Тогава 12 апостоли, като свикнаха цялото множество ученици, казаха, не, добре, ние да оставим Словото Божие и да се занимаваме с трапези. Затова, брата, погрижете се да изберете измежду вас 7 души с добро име, изпълнени с Дух Свети и с мъдрост, които ще поставим на тая служба. А ние постоянно ще препътваме в молитва и в служби, на служба на Слово. Това предложение се поздрави на цялото множество и избраха Стефана, мъж изпълнен с вяра и Дух Свети, и Филипа и Прахора, Никанора и Симона, Пармена и Николая, прозелит от Антиохия, които поставиха пред апостолите и те, като се помолиха, възложиха ръце на тях. И тъй Словото Божие растеше и броя на учениците се оголемяваше твърде много в Йерусалим и голямо множество свещеници се покоряваха на вярата, а Стефан, изпълнен с вяра и сила, върше големи чудеса и лидби между народа, като станаха някои от синагогата, тъй наречена синагога на либертинци и от тая на киринейци, александрийци и на тая, що бяха в Киликия и Асия, влязоха против препирня с Стефана. Ало не можеха да противостоят на мъдростта и духа, с който той говореше.
имаше, тогава подучиха някои човеци да кажат. Чухме го да говори холни думи против Моисея и против Бога и подбудиха народа, старейци и книжниците и като го нападнаха, грабнаха го и заведоха в Синедриона. И представиха лъжливи свидетели, които казваха, той е човек, не престава да говори хулни думи против това свято място и против закона, защото го чухме да казва, че той Исус Назарей ще разруши това място и ще промени обичаите, що ни е предал Моисей. И всички, които седяха в Синедриона, се вгледаха в него и видяха, че лицето му беше като лице на ангел. Амин. Амин. Избирането на 7-те апостоли. Това е 7-те дякони от апостолите. И добре, апостолите да се занимават с Божието Слово. Съпротивата срещу Божието Слово и срещу Господ Исус Христос е от Неговото раждане. Спомнете си, още от раждането започна борба против Господ Исус Христос. Беше разярен Ирод и би толкова хиляди, сега има хорове, дали са толкова хиляди или са повече хиляди, въпросът, че са избити дечица заради името на Господ Исус Христос. И така до неговата смърт продължаваха да се съпротивляват, а и до днес атеистите и безбожниците продължават да се съпротивляват на Божието Слово и измислят начини и средства да водят борба срещу ние, които говорят истината. И по-натам ние ще узнаем каква е съдбата на първия мъченик, първо мъченик Стефан. Убиха го с камъни и още повече се озверяваха, изкъсаха се зъби, защото твой свидетелства, че вижда небето отворено, вижда Исус да стои изправен пред престола на Бога. Исус ходатайства за мъчениците. И така ония, които тръгват да говорят истината, трябва да се вържат с търпение, че ще има съпротива срещу тях. Да се вържат с това търпение. Не може, ако искате да бъдете в мир с всички човеки, ще трябва да правите компромиси. А тия компромиси стават, започват с отклонения и тия отклонения водят до отстъпление от вярата. Крайна сметка, задачата на тия отклонения е да се стигне до отстъпление от вярата. И това да не бъде при нас, за това ние знаем, че има най-различни учения сега в момента. От друга страна, Антихриста си е взимал духа на Антихриста мерки да не бъдат изобличавани отклоненията. Всяко изобличаване на отклоненията от Божието Слово се таксува като проповядване на религиозна омраза. Ако някой проповядва и изобличава баптистите за това, че хулят и отвърят кръщението от Святия Дух, могат баптистите да го дадат на прокурора и да го съдат, че той проповядва религиозна омраза. И подобни неща може да се случат на расова основа, на етническа основа. Дали някой от вас знае, че нас с Ваня ни съдиха на етническа, нали, на етността, че ние сме били против ромите и сме ги изгонили от църквата, което беше пълна лъжа, нали, това не беше верно. Но създали са такива закони, и задачата на тези закони да се даде възможност на еретиците
на безбожниците, на богохулниците, да могат да се развихрят, да си проповядат каквото си искат. Без никой да ги изобличава. А те могат да хулят свещеници, могат да хулят пастирите, могат да измислят клевети и лъжи, властите ще ги защитат. И докато тия религиозни власти, виждате как бяха настроени срещу някоя степен. Въпроса тук и за разпределяне на всекидневните дажби. Тогава там, разбира се, е било нещо като днешните ТКЗ-та и там е имало веднага след създаването им на тия общини християнски, веднага се промъква и неправда. За евреите по-големо парче, за елините по-малко парче. И затова е възникнала Европа. Затова е възникнал Европа. Защо е така? Ами азът на човека. Азът търси къде да се маскира и къде да се изяви. Ако не може в бедността, ще се изяви в образованието, ще се изяви в членството, в една или друга партия или така нататък. Само и само да може да вземе по-големия дял и по-голяма част от държава. И така, ние знаеме, нали, в миналото, вие може да не знаете, но аз знам, че на селените от моето село им вземаха нивите, хората, които бяха много трудолюбиви, имаха по 40-50 декара, даваха данъци на държавата и произвеждаха много нещо, обявяха ги за кулаци, вземаха им нивите и даваха по 20 лева пенсия. Може да си представите, верно, по това време хлеба беше колко не помня, колко 10 и 20 пинки, но 20, как са не бе 20 лева? Как са не бе? И естествено е, че при такива обстоятелства апостолите веднага се вземали мерки, че трябва да се разпределят дарбите справедливо от дарбите. И затова избират 7 души. Какви трябва да бъдат тия 7 души? С добро име между народа. А не кръци и разбойници да разпределят дарбите. А ние ще постоянстваме преломяването в молитвата и службата на Словото. И така това предложение се понрави на множеството и избраха дякон Стефан и другите дякони Прахор, Никанор, Тимона, Пармена и Николая, прозелит от Антиохия. Тук искам да ви кажа да се справя само за Николая, за другите нямам информация. Николая от Антиохия, един от прозелитите, става епископ на църквата, ако не се лъжа в Антиохия, но Господ Исус казва, че е мрази делата му. Виждате ли, един Николай, на когото Господ мрази делата му. Защото той е внесъл в църквата съблазън. Внесъл е в църквата съблазън. Също като Валам. Мрази делата на Валам. Валам е пророк. Много Валам говори за Битлеемската звезда. Пророкува толкова хиляди години преди това, не хиляди, има стотици години преди това за Битлеемската звезда. Че ще се издигне жезъл, нали, от Израел и този жезъл, който ще управлява света е Исус. Проповядва и за Исус, но Исус казва, че мрази делата. Тук искам да ви обърна внимание, защото аз съм ви разказвал за патриарх Кирил, нали, какво откровение има, че този патриарх, който е защищавал евреите, бил е български патриарх, има написани 7-8 тома книги,
И оди ден си зачетах първия том, другите май съм ги свърлил, не знам какво съм направил, но прекрасна проповеди, прекрасни проповеди. И изведнъж този патриарх, Господ, ми показва, че отива, че е осъден. Защото е направил компромис с вярата, знаме какво е направил. От кой конгрес беше там на партията, Антон Югов и Бълко Червенко ги извикват да се забрани кръщаването на децата, да се забрани венчаване на младите и свещениците да отказват и да не венчават, да не кръщават и така нататък. И този човек, духовен човек с чудесни проповеди преминава на страната на антихристите. Преминава на страната на антихристите. И затова не се очудвайте, че може да се случи такова нещо и как може Николай, дякон от първата църква, Господ каза, че мрази делата. Мрази делата му, защото доколкото ми е известно, той е карал съблазните, така съм чел някъде, нали, пред църквата, която, на която епископ Николай е бил, е имало млади момиченца, мажоретки, които са карали хората, заповядайте и по този начин вътре влезнал греха и се е читало, че по този начин ще се спасяват души. Слушах една проповед в Конгрешанската църква от един германец, ние също викал, карахме духа на николаитите, Николай, Николан, нали, остава след това духа на николаитите. Решихме, че ще повлияваме на младежите, накарахме нашите младежи, вика, да се облечат като тия хипита, нали, с покъсани панталони и с такива, да наседат по край църквата и поканихме много младежи. И тия младежи, за да може да ги привлечеме, за да бъдат спасени душите. И започнахме да свириме тяхната музика, тяхната рок музика вътре в църквата. И дойдоха много хора. И църквата се напълни. И рок музиката взема връх. И бика, аз съм ги питал, тия младежи, които идват и посещават нашата църква, само от любопитство и казват, харесва ли ни нашето служение? А те казват, ние мислехме, че тук ще намерим нещо по-различно от това, което е на рок-концертите. Ние това на рок-концертите го виждаме. Ние хипидите ги виждаме. Ние мислехме, че тук ще видим святи хора. А какво виждаме? Боклуци като нас. Чувате ли какво казват тия хипита? Виждаме същите боклуци. Какво вика направихме? Това е пастир германец. Какво направихме? Вкарахме църквата в света. И сега не можем да я измъкнем от там. Не можем да измъкнем, защото тази музика влезна вече. Тя си влезна в църквата. Ломбуркането си влезна вътре. В типа гръцката православна църква е дала на българските евангелисти една сграда с един огромен салон отгоре с стаи за канцелари, за гости. Там аз пак на една отгоре на тая сграда при едно условие, че няма да вдига шум. Че техната музика трябва да бъде тиха и спокойна, даже без барабани, без стопани. И направиха една евангелизация. Поканиха хората от цяла Никозия, дойде напълни се този голем салон и както се молихме, изведнъж музиката и тупана. Пам! И като почнаха да надуват и да крещат, имаше вътре деца и децата като писнаха, почнаха да плачат да писнат. И аз му казвам на пастера, бе, спри това, какво е това, бе? Това какво е? Еми малко да се отпуснем, но какво ще отпускате, бе? Ма къде се намирате?
Къде си намирате какво е това? Тия деца защо писнаха? Това Божия дух ли? Божия дух ли кара децата да писнат? Ето как се промахват така. Не мога да съда епископ Николай, но Господ казва, мразя делата. Мразя делата на Николите. Разберете ме, тия дела Бог не ги обича. Тия барабани, тия тупаници, тия кряханици, виканици вътре, ако Исус е там, така ли ще е да стане? Нали, слушаме една сестра там от 50-та църква от Варна, пее. Аз ще танцувам пред престола на Бога. Ще танцувах ли? Ще изгориш като млечка хибрид. Вие не си давате сметка какво значи. Какво представлява Бог? Е, си мисля, там е стенал дядо. Господ некои старости, тя ще танцува пред него. Се кълче. Ще се кълче. И самото кълчене, и това кримене насам, клейкане насам, насам, това не е угодно на Бог. Пише го в Библията. Ще накажа жителите на Йерусалим заради жените на Йерусалим, които ходят с вирнати вратове, за да съблазняват мъжете. Само за това, че ходят с вирнати глави, а не че са се разголили и не че се кълчат, а само са вирнали глави и съблазняват мъжете. Ще накажа Йерусалим. И за това не ни се сърдете, когато ги говорим и тия работи, но понеже става въпрос за този дякон Николай, доколкото знам, вече той е станал епископ Антиохия и знаете какво стана в Антиохия и този ден слушах един пастир американец, Антиохийската църква е била много богата, много е напреднала и днешните църкви трябва да бъдат много богати, пастирите трябва да имат милиони да разполагат така, да се пръска словото така, Антиохийската църква. Но като стигнем там, ще говорим за тая църква. И така избраха тия дякони, но след като ги избраха, дякон, един от дяконите, Стефан, започна да проповядва с голяма сила, изпълнен със Святия Дух. И започнаха чрез неговото служение да стават личви и чудеса между народа. Започва да действа Святия Дух, си избира един от дяконите, Стефан, за да върши чудеса, личви и знамения. Но старейшините от различните там, да не ги избравям отново, синагоги от най-различните градове, от Киликия, либертинци и така нататък, какво направиха? Лидерите, старейшините, какво направиха? Веднага се опълчиха срещу него. Защо бе, хора бе? Защо се опълчвате срещу него? Сега аз това ви го казвам, защото съм го изживал в много малък случай, което стана в... Първо, молихме се за едно момченце, 7-8 години, Иво, който не можеше да говори, беше няма, не можеше да изговори, да... И се молихме за него, един път, два пъти, няма резултат. Но един път, като се знах от Амона, той ме гледаше така, гледаше ме ясно, с вяра ме гледаше това момче, че Господ може да помогне. И ме гушна така, прегърне ми и така пак ме гледа. И аз го попитах, Иво, обичаш ли Господ Исус Христос? И той с цяло гърло. Да! И проговори. Веднага, да ми се сърват, ако искат, обаче пастирите, аз ходих и поправях в конгрешанството, изпратиха брат Митко Шишко да ми каже, че повече там няма да проповядва. Защо бе? Казвам, добре бе, да ми кажа защо. Еми, решили са, пастирите са решили, там няма да проповядваш, но няма да ходиш и другите църкви да проповядваш. А, викам, другите не могат да ме проповядват. Ако ме поканат от другите църкви, аз трябва да изпълна Божията заповед. А Божията заповед, ако те карат да вървиш една миля, ти върви две. Точно така. Така че от друга църква, ако ме покани някой, един път да проповядам, аз ще отида два пъти. Еми, аз ти предавам решение, вика на Духовния съвет. Ето, решение на Духовния съвет. Идва, брат,
Банко и казва, научих, че там са ти забранили, ела, 50-та църква. И аз отидам. Започваме да се молим и там пак има едно момиче, Сашка, което е сляпа, не вижда, ослепяла. Поговорих с родителите, покаяха се родителите, молихме си за Сашка да прогледа, и се отворят очите. И Сашка прогледа по време на обща молитва. Нито съм полагал в момента ръце, нито съм гонил дух сляп, не ми не знам какъв. Както си се молиме, изведнъж Сашка извика. Виждам един, два, три стълба до края на улицата. И мъжто прогледа. Но прогледа черно-бяло. Пламен имаше видение, че тя ще прогледа, но ще вижда черно-бяло. Но след известно време, в една от службите, както си седеше, пак извик и казва, виждам връзката на брат Бранко бе синьо и червено. Поша да вижда и... И след като стана права създачка, Бранко нищо не ми каза, но от 50-та църква ми казаха, че повече няма да проповядам в Самен. Защото, питам, защо бе хора? Ами защото си казал, си нарекал майката на Исус Света Богородица. Ау, какъв голем грех съм извършил. Ма аз и сега казвам, а кой е Исус бе? Исус Бог не е. И Бог е. Кой го роди? Бог Отец го е родил. Така да. А Исус на земята тук, като дойде, кой го роди? Е, тя е родила човека Исус, но не е родила Бога Исус. Защо е това? Помислете си, защо така реагира скоро? Ами защото не се усеща хората, че са под влияние на духа на Антихрист. Те може да са пастири, владици, патриарси, папи и какви ще да са и са под влияние на духа на Антихриста, разберете ли. Що почна да действа Святия Дух със сила, веднага реагира. Веднага! Немам нищо против, аз ми казах за... Ето сега за патриар Кирил. И останала първата му книга, вчера този ден прочетах нещо с чудесни, чудесни разсъждения върху Божието Слово. Същото и с архимандрита от Руската църква Серафим Алексий. Слезнаха в сън царуват двама ангели от небето и ми казват, да отидеме в Света София да изцариме болни. И аз отивам в Света София в неделя. Ксения той я познава, на вратата ме пита, вие не сме ви виждали, вие за първ път лиждате тук на нашето събрание. И аз им казвам, сънувах един сън, че двама ангели слезнаха тук пред църквата и казаха да отиде в църквата, те искат да изцарят болните. Има ли болни? О, всички сме болни. Отиваме с Ксения от тях, молиме си за майка и майка е парализирана, Ксения цялата е ошипена, раменните стави са артрит, лекарите казват много късно си дошла другарко, много отдавна е трябвало да вземеш мерки и целият ти не може да ти помогне в медицината. Да опитайте по друг начин, тя започнала да ходи на някакви природолечители с такива упражнения на йогите, но това било, както тя казва, страшна инквизиция. Като почне да прави упражнения, страшна инквизиция. И помолихме се за тия жени, помолих се за майка и помолих се и за нея. Сестра и виж за видение, за нея специално, че една ръка, не е моята ръка, някаква ръка, с бяла ръка, казва така по рамената и минава надолу по нашия стъп. Сутринта Ксения е жива и здрава. А Здравка, парализирана, става и се изправя. Отиват те при
архимандър Серафим, радостни, весели, здрави сме, Господ ни цари. Как стана, какво стана? Ами така един човек дойде и каза, че е сънувал сън, двама ангели му казали да дойде в църквата си, в София, да и се разполните. Този човек не трябва да го поздравява. Нема да го пуснете и да влиза във вашия дом. Този човек не е от Бога. Този човек не е от Бога. Ето виждате ли, и в православната, и в конгресантската, и в 50-та реакцията е най-съща. Всяка проява на Святия Дух веднага се намира съпротива и то от най-големите. От най-големите решават не може. Не може. И тогава, нали, изикахаме в Грешанската църква да ме разпитват там, да ме разпитват, нали, как се молиме, какво се молиме. И, между другото, Христо Куличев ми зададе този въпрос. Аз Петре, а ти говориш ли на непознатия език? Извикам да говоря. Много съжаляваме. Много съжаляваме, че ти си проговорил на непознатия език. Що? А неговия брат Димитър Куличев вика, искаш ли да започваме тук да си събираме в малкия салон, дето сега се събира. И започнахме да се събираме, направихме едно събрание, като поканихме гости от всички деноминации, православни, католици, адвентисти, даже те адвентисти категорично отрекаха, но от двама души дойдоха Емил и Илия, ти ми познаваш Илия, Емил познаваш ли? Емил, после той стана там нещо, бодигард от синода. От всички деноминации се събраха на едно събрание в Конгрешанската църква. И когато всички се изказаха един след друг, само това ви казвам, монсеньор Пройков, епископ на католическата църква с православен обряд, нали, не знам как се казва. Униаци. С източен обряд. Униаци ли са? Униаци. Униаци, да. Униаци, да. Между другото, той казва, че една истина може да, може да бъде казана по най-различен начин, като стихотворна форма, музикална форма, в романизиране и така нататък на истина. Не бива сега да се счита, че само поезията е важна, другите на литературата, другите, нали, родове литература не е важна. Примерно само поезия. Това съм запомнил, той говори и други работи. А това, което съм запомнил архимандрит Методий, беше: брати и сестри, ние православните почитаме и уважаваме светиите. Вие евангелисти може да не ги уважавате, но ние ги уважаваме, ги почитаме, защото ги обичаме. Когато обичаш един човек, ти го уважаваш и го почиташ. Обаче знаете ли какво иска Господ от нас? Господ иска от нас не само да почитаме светиите, но и да приличаме на тях. Това каза дядо Методи. Изказаха се апостолов от Баптистката църква, от 50-та църква и като започнахме да се молиме, такова помазание никога не съм изживял. С такова присъствие на електризира се въздух. И хората само викаха алелуя, алелуя. Да, то не може да викаш така на сила, то ти идва отвътре да го викаш алелуя. И това алилуя е така обикаля. Обаче, това събрание беше направено без знанието на ръководството на Конгрешанската църква. Димитър Куричев, нали, Царство му небесно, с него, нали, негова инициатива, аз знам, че някои не го обичат, но той направи това събрание. Извикаме пастира на Конгрешанската църква Бодовайски и казва: какво се направи вие, бе? Какво е това събрание тук, бе? Абе, вие знаете ли, че за да стане едно събрание на едината,
трябва да се иска разрешение от кварталния. А вие без да искате, без мен да ме питате, без кварталния да питате, се направи това събрание. Бехме с брат Цето, Бог да го прости и него и той. Той малко запълваше. Брат Бузовайски, ако апостол Павел беше искал разрешение от кварталните, вика, нямаше да стигне Евангелието до България. Не той. Не може така! Не може! Ние ще патиме заради тия ваши своя воля. Разбирате ли веднага реакцията? Но трябва да ви кажа, че пастир Бузовайски се промени много скоро от, за разлика от другите, които не се промениха, след изцелението на Димитър Шишков. Димитър Шишков лежи болен от рак с разсейки по всички вътрешни органи. Изписват го безнадежно от Пирогов и казват на майка му, че той се отива, тя в Угрешанската църква плаче там, жената на пастир Бузовайски ми извика, може да поговориш с тази жена. Викам, какво е, сестро, какво има? Ами, сина ми е тежко болен. Моля ми се, може ли да дойдете да се помолите? От какво е болен? Като дойдете, ще разберете. Не може да стане. Излиза Иван от Герман от вратата. Викам, брат Иван, може да дойдеш с мен, да отидем да се помолим за някакъв болен човек. Ами, аз не съм във форма, остави ме. Намери някой друг. Абе, викам, и аз не съм във форма, ама Господ винаги е във форма. И аз не съм във форма. Между другото, не казвам съм ви, че аз постих в неделя, противно на това, което е приела православната църква, да не се ползвам на празник, но аз го знаех това, но през другите дни не може. Нали, работата ми беше много тежка. Освен това, не можех да се опазя. Не може да се опаза през другите дни, а в неделята на църква, оттам къщи. Но този път сутринта си направих една попара с масло и сирене, капнах си доста и отидах на църква и то от много време. Значи православната църква е права да не се е пости в неделя, ето не съм бил в пост, па Бог действа. Отидахме, той лежи, не може да мръзне, целият скован, цялата му коремна образ, той каза, че ако каже е така малко и страшни болки. И помолихме се за Митко Шишков, аз имах едно трое, да не полагам ръце, само на ръцете над него. И той се развика, огън, огън се запали в тялото ми, целия гора, изгарям, огън. И аз съм забравял, ама той като свидетелство казва, брат Петър каза, гори, Господи, всичко да изгориш. Без да знам как се казва, в неделята отива на църква и вика там в Конгрешанска, Господи, благодаря ти, че ме освободи от тази страшна болест. И ме пита там, тресарите, авик, ти ли си молил за Митко Шишков? Не го познавам за Митко Шишков. Не го знам, че той се казва така. Тогава ми извика пастир на Конгрешанската църква. И казва, брат Петре, продължавайте в малкия салон с Димитър Кобича. Ако дойде милиция, ако дойдат някои от комитета по вероизповеда, някои власти, ще им кажете, нямате право да ни се бъркате молитвеното събрание. Законът за вероизповеданието е такъв, че забранява да се бъркате в нашето молитвено събрание. Ако имате въпроси в канцеларията при пастир Бузовайски, разбирате ли разликата между едните и други? Едните викат, казал си и Света Богородица, а той продължавайте. Той виде какво стана с Митко. Вие някои от вас са свидетели, нали, че той виде на Пълнина Ливада. 38 години от момента, когато брат Петър и още един брат дойдоха, помолиха се, аз съм жив и здрав, Петър. Господ ме изцели.
има такива, които се противят, но има и такива, които пък повярват от самото дело, т.е. знае какво е било за Димитър. И така ние продължихме, докато арестуваха Димитър Кличев и го вкараха в затвора. И когато го вкараха в затвора, мен ме викаха там от време на време държавна сигурност да ме разпитват и ги попитах, има ли в България свобода на вероисповеданията? Разбира се, че има. Имате право на която искате, каквото искате и вероисповедание да проповядвате и да се изповядвате и да се проповядвате. Кой ми закача? Изповядвайте си, проповядвайте си. И аз го попитах. А може да ми кажете къде са братята Ковиче? Е как къде? В затвора? Ами какво правят затвора? Защо са там? Е как защо? Защото развиват трескава религиозна пропаганда. Очакам ви преди малко, казахте, че имаме свобода на религиозна изповед и пропаганда. А тези трескава религиозна пропаганда са там. Там им е място. Оказа се, нали от много места разбрах аз, че там са, защото единствените пастири в България, двама пастири са отказали да подпишат декларация, че ще сътрудничат с държавна сигурност. Само тия двама. Така ми каза господин Цветков, началник на комитета по вероисповедание. Само тия двама македонци се заинатиха и не подписаха декларация. Затова са там. А майор Николов казва, защото развият третска религиозна пропаганда. И така, до 1984 година с Димитър Кличев, доктор го караха в затвора, там в тая конгрешанска църква сме се молили и са ставали много изцерения. Нали, един път от това съм го запомнял, защото ме попитаха в държавна сигурност за колко души се молите на едно събрание и аз викам и с нощ имахме събрание. Нощи се молихме за 52 души. Раздаваме номера. 52 души, като почваме от 2 часа до 1 часа свършваме. И имаше и помазани, и присъствие. И накрая началника на главния вербовчик, Бончо Асено, ми извика и казва, има протест срещу теб. Не може да се събирате там, да се молите от пастирите, не от конгресанските пастири, а от други пастири. Аз през нощта бях сънувал, че 50-те пастири от Бачакиро са поискали от тогавашната милиция, тя да поиска от държавна сигурност, за да върнат нашите събрания. И дойдоха, арестуваха там Христо Кличев, арестуваха и други някои, затвориха църквата и казват до тук, забраняваме ти да се молиш за болни. Викам, това не може да направи. Как бе? Има нещо, което държавна сигурност не може да направи. Кое? Да забрани на хората да се молят. И сега казвам на безбожниците, на богохулниците, на противниците на църквата. Не можете да забраните на човеците да се молят. Те могат да се молят вътре в сърцата си. Могат да се молят, когато са на леглата си и така нататък. И така отидаха в затвора. От затвора получихме едно писмо, получих от Христо Кличев. Моля ви се, молете се за нас, за да може да се възстановят нашите събрания. Тогава отидах при брат Патриков, той беше кмет на район, не знам дали си спомня. Искам. И каза, търси ме някакъв салон, тук ни казаха, че има някакъв боксов салон, може ли да се събираме там? И ти каза, добре, да извикаме, тук има отговорник по културно-масовата работа, другия по просветата, другия по не знам какъв. И те, какво ще правите там? Ами ще говорим и ще пробаваме Евангелието и ще молим за болни хора. И те се спогледнаха такива, ами добре, да опитаме.
Почвайте. И започнахме в салона в Дружба. Тогава, като бехме в салона на Дружба, не знам колко време изкарахме там, няколко месеца беха. Този Христо Количев беше в Ножарево, те го изселиха там след затвора, го изселиха в Ножарево, някакъв концлагер. И оттам жена му ми прати едно писмо: молете се за нас, ако ни възстановят, ще възстановим събранието в Първа евангелска църква. И ние пошахме да се молим. Господи, молиме те да се възстанови това събрание първа. Молиме те да се възстанови. Възстанови го, Христо го изкарай оттам. Христо, аз имах сън, да не го повтарам, ще го облъчват с лъчево оръжие и не трябва да спи сам в тая стая, защото го облъчват и ще го повредат. Той каза: не, не. Там ми дадаха ръководството на лагера, една стая, за да може да се предавам на молитва. Много са се погрижили ръководители на концлагера Христо Клойче да се предава на молитва. И той почва да се предава на молитва, гръмна му главата, очите му заболяха, краха го болницата и дойде демократията, освободиха го и възстановиха църквата на Конгрешанската църква и Христо Количев го възстановиха там пак пастир. И брат Димитър Количев дойде там на Дружба и казва: където е текло, пак ще тече. Слава на Бога, възстановиха ни и сега ние отново ще събираме в Конгрешанската църква. И така, но през седмицата, в четвъртък помня беше, дойде у нас, позвоня, притеснен малко и каза: брат Петре, духовният съвет не разрешава да подновим тия молитвени събрания. Духовният съвет, вие разбирате ли, духовен ли е този? Бездуховен. Духовен? Бездуховен. А брат Цецо беше тогава, когато казаха: духовният съвет реши, духовният съвет, за да няма разправи с държавна сигурност, вие тук не можете да влизате, край, ключ на малкия салон. А брат Цецо им каза: вие не сте духовен салон. А какви сме? Църковен съвет. Вие сте църковен, вие не сте духовен съвет. И така, не духовният съвет на тия синагоги отхвърлиха Дякон Стефан, а църковният съвет на синагогите се настройка срещу него. Така че имайте предвид, че ще има такава реакция от хората. И не се съобразявайте с това, че едни ще ви приемат, други ще ви отхвърлят. Важното е вие да бъдете убедени, че това, което следвате, е пълното и чисто Христово Евангелие. Амин. Че е пълното и Христо, пълното и чисто Христово Евангелие. Така да следваме и ние, защото много често и много хора ме питат: брат Петре, дали би Господ да ме отхвърлил? Абе, как ще отхвърлим? Брат Петре, дали ме е отхвърлил Господ? Особено сестрите, не се бойте ме, как ще ви отхвърлим? Който дойде при мен, никак няма да го изпъда вън. Ако той обаче сам не напусне, ако той сам не се откаже от Господ Исус, не напусне църквата, не напусне братята, сестрите и не се съвлази да тръгне по други неща, Господ няма да го спре. Няма да го спре, но той никога няма да ни отхвърли, защото сме паднали и сме съгрешили. Като сме паднали, той ще ни подаде ръка. И затова, когато някой е паднал, вика: Господи, помогни! Той ще ти подаде ръка и ще извади, както апостол Петър. Нали? Вярваше Петър. Гледаше ли Исус? Гледа ли Исус? Да тръгна и да хода ли по водата? Да дойде ли Господи? Дойди и почва да ходи. Обаче, като виде Божията, отклони си погледа, гледа бурата и почна да пътува: Господи, пътувам! Дай си ръката. Защо се усъмли, маловерица?
Защо се усърви? За това не се сърмявай. Ама може да паднеш, ама може да сгрешиш, ама може да се отклониш, ама може да се заблудиш. Нали? Връщай се при началника и усъвършителя на нашия живот и нашия спасител. И така, брати и сестри, това, което е ставало първия век на църквата, това става днес. Едни ще приемат помазанието, ще приемат молитвите, ще приемат откровенията, които благодаря ви на Бога. На мен ми е давал още от младини, сега ги дава на този брат. В Германия той не ги праща. Слушайте се в тях. Защото аз усещам, че не мога да намеря от това, от тия откровения една дума, която да я отвърна и да кажа, това не е така. Защото всичко това, което се говори, личи, че идва от Господ, идва от Святия Дух, за да събуди хората, да дойде мир на себе си, да се очистиме, да се освободиме, за да може Святия Дух да действа в нас. Но много често хората са вързали за нещо, вързали за футболен отбор, вързали за телевизия, вързали за героите на волята. Много брати и сестри, героите на волята. Игри на волята. И аз погледах, вчера ли беше, викам, я да видя тия герои на волята. И като пожаха да говорят, да коментират, ами така, боговете са постъпвали, боговете. Кои богове, бе? Абе, християни, какви богове гледате там? Нема други богове, има един единствен бог. Боговете така постъпвали. И гледайте си тия герои на волята, обаче оттам ще се натоварват. Добре, ако имате въпроси към тая глава, тя е много късичка, вижте сега, отново виждаме, че пак закъснехме, но не може да си представите какво задърства. И сигурно и тия, които пътувате, виждат. Пълзене. И в двете посоки. И нагоре към младост и надолу. На всяка, на вся, и на там, и на сам. И сам, и на сам пълзене. Час и половина. И не знам какво става, 1 милион жители. София, 2 милиона коли, как ще се оправи. Добре, ако имате въпроси, питайте. Ако не, да прочета тук, брати и сестри, подкрепете ме в молитва пред Бога за благоприятно разрешаване на моя личен духовен проблем. Господ да се прослави. Амин. Подкрепяме те, сестро, Бог да те благослови, дали е сестра, лично. Така, брата и сестри, нека Господ да даде благословение на моите началници в работата към мен, да даде благоволение. Брата и сестри, помолете се за мен, Бог да изцери гастрита ми. Амин. Брати и сестри, да се помолим и за детенце 3-годишно. Името е Зара. А, името е Зара, кръстена. Майка ѝ е Ива. Трето е в Пирогов, детска неврохирургия. След удар по главата с стол в детската градина, сега е температура 39 градуса. Детската градина. Като отидах при брат Петър, ние се молим с чупения крак. И там един мъж казва, брат Петър, познаваш ли ми? Викам, не си спомням. Това познава си, но не си спомням. Моето дете имаше тумор в главата, лекарите казаха, ние сме до тук. Няма изход, не можем да направим операцията, да е дълбоко в главата на детето.
И ние идвахме у вас с съпругата ми. И сега детето е живо и здраво. Амин. Викам, може и да го видят. И той го извика, то дойде. Е толкова русичко хубаво. Детето. Викам, забравих името си. Рая ли, Мая ли, нещо такова беше. Те са модерни. Рая, Мая ли. Викам, какви животинчета най-много обичам? Котенцата. Котенцата много ги обичам. Викам и аз обичам котенцата, имам котенца на село. Гледам ги, легна си на леглото и те се прескачат и се борят там из градината, мъники котенца. Ето Господ върши чудеса, а аз не мога, викам, не си спомням. Така че вярвайте, това детенце Господ да го докосне и ще го, да го изцери. Да се молим, тия хора са дошли с вяра, молили сме се, аз съм ги забравил, не съм го аз изцерил, Господ го изцерил. Това детенце е живо и здраво. Бог да ги благослови, те ни слушат. Те ни слушат. И така ще се молим за тия хора, ще се молим за тия, които се молим постоянно за тях. Те малко ми се сърдат за това, че спрехме да се молим. Но аз им казвам, Господ знае вече, тия хора са ги молили, сме се молили, продължаваме да се молим. Имаме достатъчно време, ще се помолим и сега отново за тия хора. Бог да ги благослови. Тук са между нас сега Криси, за нея да се молим и Господ да изцели напълно. Преди няколко дни се молих там за едно. Обича като Криси, сега той е добре, казва, че е добре, че всичко е добре, че няма проблеми, дай Боже допълно му да се опази и царе. Амин. Кажи, ще таги. Добре, напълно. Слава на Бога. Ама, иди ми да пее, да викам и да крещя от радост. Слава на Бога. Предния път се молих ти за мене за, да ми са по-добри изследванията. Да. Днеска ходих на доктор, той така гледа и вика, не може да бъде, ама не може да бъде, не може да бъде. Ама вика, такива са ти изследванията, идеални. Ама как стана това? Как бъде? И, ама те вика са по-добри от моите изследвания. Така, и за това аз, той вика, ти нали вземаш лекарство? Изобщо не съм вземала лекарство. Казвам си го най-честно, нали? Че не съм вземала, замълчах, при него замълчах, че дали съм вземала ли не. И моля сега, вярвам в Бога, вярвам в това, което, нали, казва, че които Бог е, предотказ беше точно в Римляни 8 глава, които е предознал, тях е пред. Сега не мога в момента да. А моля сега Бог, защото разбирам, че проблема е тая херния и затова нямам желязо. И какво е това желязо? Не знам. Да се стопи тая херния. Вярвам в Бога. И също да не ми се прави втора операция на другото ухо. И още едно прославяне на Бога. Моя син не зараста, защото е много зле с ръката. И не може да работи и разбирате вкъщи какво е положението. Лекарства скъпи и така нататък. Обаче, днес като отивам на доктора и той казва, ама аз съм му дал, понеже тези процедури трябва да направи. Съжалявам, ако ви отекчавам, само това да прославя. Тие, една процедура струва 80 лева, 10 са 800 лева. Аз покривих тук с цитани. И доктора казва, аз съм му дал безплатно. Безплатно да му направи тия процедури. Добре. И той моли да се моли за него. Пробега. За гръбнашето изкривяване, ръката му, защото е барман и не трябва там да работи. Обаче, само това искам да ви припомня. Който от сърце, а не формално приеме мирния договор, ще бъде изцелен от всяка болка. От сърце. Защото много хора, ами аз спрех ми едно, прочетах го, ама не го приех. Не видях там, където има по тия точки и
Вие всички ще минеш между капките. Не може. Ако имате богохулна литература, изсвалете. Ако имате оръжие, изсвалете. Ако имате крадени неща, очистете дома си. Разберете ме, не. Не ми вярвате, аз чувствам, че не ми вярват. Разберете ме, отиваме при хората, изкарат книгите и после ги прибират. Изсвалете книгите, ми не сме ги свали, ми забравихме. Как ще забравиш? Вчера една сестра казах и задавах. Народна поезия. Народна поезия, гнусни лъжи против свещеници. Гнусни лъжи, хитър Петър и настрани и Корза, национални герои на България. Това ли са националните герои на България? Хитър Петър и настрани и Корза. Лъжци. Хитър Петър лъже, настрани и Корза маже. Настрани и Корза лъже и хитър Петър маже. Нали? И това учениците трябва да го четат и властните казват сега през ваканцията да си купите хитър Петър и настрани хората. Изгори го това. Накъсах и пари. Ама трябва, разберете ме. Бойке, за тебе съм. Може ли да рено? Първен го, разбери ме. Много култист. Замина Богомил Ренов. Аз се уредих. Може ли да прославя Бога? Къде, къде? Значи, дойдоха едни нови колежки в четоводството. Обаче аз имах на сърце да им кажа нещо за Бога и се търса начин. Моля се, днеска излезе много хубав повод. Едната колежка се омъжила. И аз започнах директно да й говоря. За много неща, просто Бог започна да говори чрез устата ми. Ще ми изгори наградата, но ще кажа. Дадах им мирния договор и те го приеха. Оказа се, че майка и на едната колежка го има. Вика, ще го взема. Не, не, викам. Всеки трябва да си има договора като настолна книга. И да си го чете, ако трябва и всеки ден. И приеха, но... Какво прави Господ? Аз се мъча и се чуда как да го направя, а той намери подходящия момент. И тези неща, които им казах, те ги приеха. И всичко, което им казах, го приеха. Защото просто Господ говореше. И искам да прославя Бога за още нещо. Преди много години, като съвсем малка дъщеря ми падна от люлка, и лежава в Пирогов, но и няма нищо. Но какво прави Господ? Там, където е била, понеже мене ме нямаше там в момента, в градинката, е имало един съсед. И съседа веднага ми се обади по телефона и ми каза, спомена ми, но всичко стана благодарение на Бога. И много му благодаря. Чудеса е извършил. И с изцерения, и с други неща. Благодаря му от сърце. Брат Иван, да искаше думата. Брат Иван, искаше да... Да, става на Бога, брат и сестри. Бог ме чери от диабет и кръвно на рага. От диабет бил изцелен. А? От диабет и кръвно, изцелен. Изцелен. Слава на Бога. Да. Само Бог може. Дик. Една. Брати и сестри, аз искам пак да благодаря на моя Господ и Спасител за неговата голяма милост към мен, грешната и недостойната. Значи, знаете много добре, че аз имах проблем здравословен. Днес ми се обадиха и ми съобщиха и ми казаха, че след изследването, което трябва да бъде на 5 октомври на контролен преглед, че след всички изследвания е нормално. И искам да го благодаря, че и този път той ми изцели в неговите рани. Благодаря на Бога и прославям неговото име. Слава на Бога, сестра Йоанна, дигаше ръка. Дигаше ръка. Аз искам да благодаря на Бог за това, че чува моите молитви. И помага ми на мен и на Кирил и живеме с неговата милост. И така искам да го помоля да ми прости, че явно нямам достатъчно силна вяра и
има така периоди, когато имам и съмнения, и страхове. Да, но много благодаря за неговата милост към нас и за това, че ни търпи. Много поздрави имате обрат Деяна Германия. Това, което има за нашето събрание, това, което чува от Бога е, че малко постят и малко се молят. Верно ли? Да. Колко дни постите в седми? Мълчали. Два. Един. Различно. Малко пости и малко се молим. Ако се молим малко повече, ще усетим Божието помазание и Божието присъствие. Но, за съжаление, много пъти молитвите ни са прибързани, изморени сме. Сега аз не мога, аз съм виновен, защото аз ви казах, че царува Свети Иван Рилски и казва полунощница. Искам в точно в 10 часа да си в леглото. Аз не мога да съм в 10 часа. 12. 11. 1. И ако съм в 10 часа, точно през нощта ще се Господ ми събуждаше. И аз усещах, като почнах да се моля, усещах помазание, присъствие и сила. Абе, война е, това е война да не изпълниш това, което Господ иска от тебе. И затова молете се за мене, Господ, Бог да ги благослови. Колко пъти сега спомням си за вас, го сънувах, че отивам с него в Англия, в една болница и там лекарката каза, дай си телефона. И аз и давам телефона и тя го хвърли в коста за Бога. Колко пъти Господ ще ме предупреждава в този телефон? Колко пъти с този телефон? И не си даваме сметка, и не телефоните, ами тия таблетите сега, нали, сега, ама тия телефони те не облъчват. Не е важно дали облъчват. Дали облъчват сега, така ви каза, тим, че аз не разбирам много, но някои сестри казват, че гледат си, примерно, по телефона нашите предавания. И изведнъж от нашите предавания, оп, нещо... Реклама. Нещо друго. И сега ми се обаждат, примерно Митко или Поли, някой друг, кажи му на това. На брат Иво вика, стига с тия реклами. То не зависи от него. Не от брат, разберете, не се сърдете на брат Иво. Брат Иво не може да ви качи такива. И сега, Димчо да извинява, че го цитирам, ама той вика, зависи какво гледате. Гледам, вика, вашите предавани и опорно. Ама тия от там, как се казват? Операторите. Да, те знаят, че обичаш порното, защото са те наблюдавали да гледаш друг път порно. И сега, точно когато гледаш, и че се чете Евангелието, дяволът ще ти пусне да гледаш порно. Или нещо друго. Или гледаш манджите там и ще ви изкачат такива. Брат Иво не е виновен за това. Не го обвинявайте, но за съжаление и при мене на компютъра, като пусна, почва, върви да речеме 5 минути и он почва от рекламите. Равни такива, рокачи, пищат, гърмат, трещат. Еми, махаш ги, търпели, продължаваш да слушаш. Това е, дявола не може да търпи, той ще трябва да ни пречи. Сестра Цецка дигаше ръка също, кажи, сестра Цецка. Дигаше ръка. Ами аз да. Аз нося, да не забравя, на моята сестра от Петрич. Какво е това? Водна от рак. И аз си съм обещала да донеса кърпичка и да я изпрата по-то там. Къде? В генерал Тодоров, Петричко там. Да, Петрич. Рак на носа има. И редовър
Всичко и съм казала, всичко е вярваща, правилно правила. Вярваща е. Вярваща е, моли се по цял ден. Вярваща е. Да, и се моли по цял ден. Моли, добре, само, ще се да... молим и ще я помажем и тази да, да изпрата после под тя. Да, добре. Слагай се, да. Моли се. Защото и съм обещава. До сега не съм ни казвала, че ще изпрата. А, и аз не знам, що не го правих. Добре, добре. Да. Сега, много ви моля в личните си молитви да се молим усърдно за Криси и за сестра Розалия. Много ви се моля. Тежко е състоянието на Криси. Да се молим, но вярвам, че Господ ще подейства. Господ ще подейства. Ето тя сега си чете, пееше отдея, много хубаво пееше заедно с другите. По-хубаво от мен пееше сигурно. Моля ви се във вашите лични молитви, вземете я във вашите кризи. Господ, Той е нечестивец, който смущава Той е дом. Ако има нещо откровение, моля ви се, кажете ли сестра Розалия, а и сестра Розалия, моля, ако има някакво откровение, не дейте подценява тия неща, които ви казвам. Книги, богохулни книги. Господ се оскърбява и се отдърпа от хората, които носят в домете си, имат еретическа литература. Оскърбление, хвърляне на икони, подигравки с Света Богородица, защото много протестанти се въобразяват с големи герои, като кажат нещо против светиите или против Света Богородица. Ето, ако имате тая книга, народна поезия и народно творчество. Такива гаври са свещениците. Вие вярвате ли, че българските свещеници са пияници и развратници? Основната тема в тая книга е, че българските свещеници са пияници и развратници. Може да има някой пиян свещеник, да не има ли пияни президенти? Не знам, аз помня един пиян президент, беше в народа. О, нето, другар елци, беше отисъл пиян. Еми напил се, човека обича водката и ми изключва се. Така, обаче, ние толкова много дължим на свещениците, на монасите. А на мене Бог ми открива, че на най-високо място са монасите и монахини. Небето светят. Светят като слънце. Монасите и монахините в небето са като слънца. Тия, които, разбира се, не са се осквернили с жена и с мъж. А те ги опръват пияници били, не знам какви били. Това може това да е народно творчество. Това народно творчество ли? Безбожници и богохулници. И тия книги ви следат в домовете на християнски семейства. На християнски семейства тия книги ви седат на автомобили. Ели, брат Воро, извинай за брат ти, питай го дали изпърли тия книги. Питай го, аз още също е, че изпърнали ги изпърнал на кокъл с вода, на другия ден ги изпърнал. И на другия ден ги изпърнал. Да. Самурай, йоги, не знам какви, модерни. А, не, това клема книги, самурай. Не знам дали знаете, самураите 90% са обратни. Това са самураите. Освен това са самоубийци. Може би сте гледали Пърл Харбър или други филми, където отиват, кацат се на самолетите и се забиват там в корабите на американците. Американците. Това е самоубийци. Какво ще ви одушевява това, че са големи герои? Големи герои. Очистете домовете си, за да има резултат, за да има, ако има нещо, което пречи, което Господ да ви открие, нали? И на мене да ми открие, на вас да ви открие. Добре, ще се молим да си изправите. Сестра Райна, бенци, страхове, Господи, викаме сега към това детенце на 3 годишни. Амин. Зара. Аз си спомням за Зара в Лион. Една млада девойка, на която трябваше да й отрежат краката от бюргер,
С Пламен се молихме и Зара дойде в апартамент и скачаше в кола. Но ние нищо не разбирахме, защото Зара беше арабка, мюсюлманка. Намерихме един арабин и той ни преведе, че след като отишла на операция, лекарите се казва, операцията се отлага, артерите, вените работят. Амин. Молиме ти и за това момиче си 3 годишно Зара. Господи, мили се за това детенце. Майка му е Ива. Това детенце, те с майката са прети хирургов в детската неврохирургия. След удар по главата върху детето с стол в детската градина. Не знае кой ти е ударил с стола, но да удариш детенце, не знаем, може би и с други деца. Но ние те молиме, Господи, ти да се докоснеш до това 3 годишно детенце и да го изцелиш съвършено. Не от Господи. И да ти смилиш и над майката, Господи, и дадеш мир и радост в този дом. Молиме те, Господи, за тази сестра, която моли за изцеление от гастрит. Господи, преди 60 или 70 години, не знам, или 50 или 60 или 70 години, аз имах много остър гастрит. И в православната църква, в Долно Камарци, ти ме докосна. Нека чуят протестантите и гастрита изчезна до днес. И когато ми правеха изследвания на стомаха, лекарите казаха, има си много остър гастрит, стомашната ти ципа е много груба, имаш ли проблеми? Нямам проблеми, когато Бог докосне човека. Молим те, Господи, за тази сестра, да й дадеш да намери благоволение пред началниците. Но за да намери благоволение, тя трябва и да им се покорява, и да ги почита, и да ги уважава, независимо дали са християни или безбожници. Но щом са началници, трябва да им се покорява. И още нещо с тази сестра или брат, не си е казала името, да се разрешат проблемите от личен духовен характер, духовен проблем. Ти знаеш, Господи, какъв е този духовен проблем. Ти най-добре знаеш, ако има отклонение от вярата, от Евангелието, молиме ти да посочиш точно отклонението и сестрата или този брат да се върне на мястото, откъдето е изпаднал. Сега те молиме, Господи, отново за всички тия братя. Молиме те за сестра Виктория от Сливен да я приемат на работа. Молиме те за Тихомир, 53 годишен електрокарист, да си запази на работата. Има опасност да го вълнат, а му наближава времето за пенсия. Молиме те за сестра Елия, за брат Антонио, за сина им и за сестра Лили, майката на брат Антонио. Помилвай ги и цари сестра Елия от щитовидна жлеза. Молиме те за Даниел с чупен и пукнат прешлен, който лежи, Господи, парализиран от доста време ръцете му. Се движат, ръката Бога само треперят. Господи, приеха мирния договор и бащата, и майката, и брата, целият дом. Аз вярвам, аз усетих, който присъсти и помазание в този дом. Намериха там книги за изхвърляне. Ето бащата ги е натопил във врела вода, както панчори. Получи тук и ги изхвърля в кофата за буклук. Молиме те, виж решението им да следват Тебе, Господи,
и вдигни Даниел от постелята. Вдигни го, Господи, за да се прослави името ти, независимо как се реагират хората около него. Молиме ти за това младо момче, пълна победа и пълно изцеление. Молиме ти за брат Петър и Елмира и техния син. Господи, за Вани и Румен, молиме те, изцери коляното, крака на брат Петър, да няма никакви последици, да зарасне правилно и той да може да ходи и да тича и да слави името ти, но да се да обърне по-голямо внимание на вярата в Бога и да постави Господ на първо място, а после работата, бизнеса и всичко останало. Молим и ти за Мартин от Силистра, да се смири за него и майка му. Молим и ти за Стефан от Германия, болки в костите и цели го и помилвай го, Господи. Молим и ти за Таня от Пазарджик, лява ръка и ляв крак, следствие на инсулт. Господи, много я болеше ръката, благодарим и ти, че болките спряха. Но те молим да бъде развързана, освободена. Молим те за Евдокия и сестра й, да ги опазиш от този свят и да ги укрепиш във вярата. Молим те за Виолета, майката на Естир. Господи, тази сестра изповяда, че е изхвърлила много от книгите в нейния дом. И веднага след като е изхвърлила тия книги, е започнало подобрение на щитовидната жлеза и те молим за пълно и съвършено изцеление на нашата сестра Виолета. Господи, смили се и помилвай брат Митко от Пазарджик. Благодарим и ти за нормализиране на ви високото кръвно и сърдечната му дейност. Но те молим за изцеление на краката му. Молим и те за Теодора, Мариана и Кирчо и Веска, незрящи. Смили се и помилвай ги. Молим и те за Изабела, късогледство 7 диоптера. Молим и ти за Кристина, 4 диоптера. Молим и ти за Никола, парализиран. Милост за Илия, парализиран. На брат Веско, баща му. Милост за Петър Чакъров, парализиран. Милост за Валентина, на Цвети, майка и на сестра Цвети. Не е парализиран, но е много тежко състояние, болки в краката. Милост за защита на сестра Теменушка, вярваме ми, Господи, ти си изцелил. Мазия, милост за Петя, на сестра Теменушка, дъщеря й. И цария, но преди всичко я привлечи към себе си да повярва, да отвори сърцето си за Святия Дух. Милост за Мариано от Велико Търново, милост за Павел, на сестра Теотора, брати, милост за Йосиф и Хилда от Израел, милост Господи, откри какво пречи на Йосиф, за да бъде развързан, освободен и царен. Благослови брат Панталей, благодарим и ти за подобрението и царението на краката му. Милост за Петко, Снежана и Йоанита от Англия. Милост за Петрана, изкопати от Стара Загора. Милост за Калинка, лептимия. Милост за Йордан, парализиран. Милост за Иванка и Ради. Милост за Гергин. Господи, освободи го, тая отвратителна миризма в апартамента му. И цели краката на Герган. Молим те за Светла, която има лупот. Маргарита от Паркинсон, Петка от Добрич, изцери ги и помилвай ги, Господи. Милост за Мариана от Ямбол, има рак, опериран сина и има, е опериран от тумор. Господи, молим те за Данка и дъщеря й Мила от Ямбол, молим те за дъщеря й и за детенцето и Господи, там се съдат да лишат майката от детето, Господи, да не бъде несправедливо решението и за това те молиме. Майката вика към тебе и ние я придружаваме в молитва
Ти си праведният съдя да отсъди справедливо детенцието на тази жена за да бъде отнето. Но ти реши този проблем. Сега те молим и за Кристина, която е между вас, Господи, за Кристи, пълно и съвършено и целее на духа, душата и тялото. Амин. Духове, болестни, зли или чисти, наследствена обремененост, клетви, магиосничество, заклинания, всичко да бъде изметено, сринато, очистено от Кристи и тя да бъде облечена в бялата дреха на оправданието, съвършено очистена, съвършено освободена, радостна и щастлива. Молиме те и за майка Ерузалия, Господи, измъчи се сестра Ерузалия, моля те, дай пълна победа в този дом. Господи, молиме те и за Людмил, той е по-добре, майка му, баща му и леля му се обаждаха, не са се обаждали скоро, изолирал се, разочарован е от собствената си майка, помогни му Господи да прости на майка си. Милост Господи за Емилия и Кристина, на сестрата Мирушка, и можем да им наложим да се откажат от тази музика на релакса. Те са убедени, че могат да я слушат и си дават сметка какво става. Господи, молим те за брат Нителин. Развържи го, освободи го и цели го напълно, Господи. Това е тежест и в този дом. Благослови съпругата му, благослови Гергана дъщеря му, благослови другите му дъщери. Молим те там да влезне Святия Дух и да разпъди всички тия нечестиви духове, които вилнеят срещу Нителин. И го измъчват, Господи, освободи го. Милост за вас от Ямбол, милост за сестра Любовила, милост за Анелия, милост за Иван, милост за Величко Бургас, милост за Зарко, Емилия и Рая, децата на Марето, милост за Димитър, бащата на брат Димчо, срещни го! Обърни го, помилвай го, Господи. Милост за Костя, милост за Игор, бащата на Александър и за майка му, милост, милост за Ани, за баща и за брати, за баба и милост за Славена и Калина и дъщерите на брат Мирослав, но също за Мария и Илия и съпругата му Гергана. Господи, благослови ги и помилвай ги и пази ги. Ти си баща на сираците, ти си Господи настойник на вдовиците. Милост за Милена, паника така отказа лъг, освободи от страховете, помилвай я и развържи я. Господи, смири се над брат Кирил Сидеров и неговите деца. Благослови сина му Кирил и развържи го от тоя демон на хазарта. А Владо го освободи напълно от всяко притеснение. Смири се за Красимира и освободи от алкохола. Милост за Славчо, Господи, освободи го от цигарите. Милост за Красимир. Брата на брат Димчо, освободи го от алкохола и цигарите, но и от тия съквартиранти в Австрия, намери им на тях по-добра квартира. И тук те моля и за моите съседи, молим и ти за тази жена над главата ми, тази вдовица. Точно в 11 часа пуска радио едно. Помилвай я, Господи, и дай дълбок сън, като дойде 10 часа да заспива. Молим те за Ели, молим те, Господи, за сестра Райна, молим те за сина и за съпруга, молим те за Фикия, молим те за Иво.
Освободи го от алкохола. Молим те за Антоанет, Господи, спази го, да не се отклонява по пътя на живота, да не се отклони и да загуби душичката си заради този свят. Милост за Виолета, Господи, мира си сега в затвора, хазар, наркомания. Наистина и тя е сираче, баща и майка и дедите са починали, баба и едната е починала, само една баба има. Смирни си за Виолета, Господи, и помилва я, да тръгне по пътя на покаянието. Мило за Роман от Димитроград и Цариград, нашия мостов. Милост за Мартин, наркозависим, сина на пичето. Моля те, Боже, дай да разберат, че Мартин трябва да бъде кръстен за прошка на греховете му. Защото така вярваме ние. Едно кръщение за опрощаване на греховете. Вразуми ги тия наши братя баптисти, които си мислят, че може без водно кръщение. А ти си казал, който повярва и се кръсти, спасен ще бъде. Милост за Димитър от Обрич и майка му, милост за Венислава, психично отклонение. Милост за Милка, 50 годишна, болна от депресия. И сега милост за всички нас, Господи, сега издигаме тази жена, тази дъжка, символизира телото на тази жена, болна от рак. Молим те да осветиш тази дръка и когато бъде поставена върху тялото на тази наша сестра, болна от рак, души на рака, княже на болестите, тази наша сестра е сключена мирен договор с Небесното царство. Тя е гражданка на Небесното царство и ти нямаш повече власт, дял и част в нейния живот. Когато тази осветена, този осветен предмет бъде поставен върху тялото й, напусни душата й, напусни сърцето й, напусни духа й, напусни тялото й. Да, Господи. Излез и всички твои образования изкорен да изсъхна и да изчезна. И тази сестра да прослави Божието име. Отче святи и праведни, тази сестра е сключила мирен договор с Небесното царство и аз те моля, твоето обещание, което аз чух от небето, да дойде върху нея. Амин. Тя да бъде изцелена, за да се прославя името ти, Господи, сред нашия народ. И сега те молиме, Душе святи, в името на Господ Исус Христос, дойди на нашето събрание, слезни. Амин. И влезни в това събрание, Господи на силите. Молим и те, Душе, ние вярваме, святи Душе, на думите на нашия Спасител, който казва, всичко в Божия храм се освещава от този, който го обитава. И обитаваш Божия храм и затова ние те молим сега, направи нашите тела обиталище, направи телата ни храмове, направи домовете ни църкви, алелуя, изпълни ни с силата си, Душе святи. Мини сега от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни, изцелявай и премахвай всяка болест. Амин. Изцелявай и премахвай всяка болест. Слава Тебе. Господи, развържи ни, освободи ни, изцели ни, освети домовете ни. Очисти домовете ни, Господи, ти знаеш, че срещу християните се води духовна битка и затова те молиме всички клетви, заклинания, магиосничества, прокоби, направи ги нищожни, унищожи ги и докарай магиосниците до спасително покаяние. Както това стана в Ефес. Молим те, Господи, да опазиш домовете ни, да опазиш роднините ни, да опазиш
Църквите си, Господи! Слава Тебе! Молиме Те, благослови патриарха, православния патриарх на България, Неофит, и цари краката му, и цари белия му дроб. Амин. Укрепи здравето и силите му, благослови митрополитите, свещениците, дяконите, монасите, монахините, и Господи, благослови ги и царявай ги. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Милост Господи за пастирите, за дяконите и по евангелските църкви, милост за свещениците и дяконите в католическите църкви, милост за всички наши брати и сестри, които искрено вярват и изповядват вярата в Господа Исуса Христа и в триединния Бог. Слава Тебе! Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, Господи, предстоят избори в България. Помогни да бъдат издигнати честни мъже и жени. Достойни българи, които обичат своя род и език, които обичат своя народ. Опази България от продажни кметове и ръководители. Молиме Те, Господи, изобличавай крадците и разбойниците. Смили се за сираците, смили се за вдовиците, смили се за болните, смили се за лекарите, смили се, Господи, за работещите в бърза помощ, ето те са до нас тук. Сестри, шофьори, всички, които работят в бърза помощ, молиме Те, Господи, смили се за уния, които са на полето, които работят по мините. Господи, помилвай ни, слава да бъде името Ти. Слава Те. И сега вярваме, че Ти ще ни разпуснеш с Твоята благодат и Те молиме Твоята благодат да ни придружава, да влезне в головете ни, да влезне и да остане Твоя мир в домовете на християните. Господи, слава Тебе! Искаме да Ти се помолим. Отче Свети, правили молитвата, с която Твоя Син е изучил да се моли, и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай му нам и днес, и прости ни долговете наши, както и ние прощаваме на
която не мога прощение за опрощаване на греховете, чакат възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ето този предмет, тази кърпа, символизира тялото на тази сестра. Помазваме в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. И нека помазанието на Святия Дух да премине през тази дреха, тази кърпа, да премине и да бъде осветена. Придружавай души святи, молиме ти този предмет, който бъде поставен върху тялото на тази сестра. Всички болести или чисти духове да напуснат тялото й. Амин. Душе на рака, княже на болестите, напусни тялото й. Амин. Умри и напусни тялото на тази сестра, когато тази осветена, този осветен предмет бъде поставен върху нея. Отивай там, където Бог ти определил място и всички твои образования да изсъхнат из корен, тя да бъде изцелена и да се прослави името на нашия Господ Исус Христос. Амин! Амин! Амин. Понеже сега се моли, казвам, виждам един хамелеон за сестрата. Не знам какво ще е. Какво каза? Хамелеон виждам за нея. Не голям, има и голям. Света, да няма двоен стандарт. За момиче. Да не се засрамила, да изповяда името на Господ пред някои човеци, някои началници и някои големци, да не се оплашила. Кажи се пак, защото ние не знаеме сега, ние откъде да знаеме. Така, за момиченцето, което е с инцидента, виждам едно бяло птиченце, което е кацнало на жит. Не е гълъб, някакво друго пиле, но е бяло. За сестрата, която има проблем в службата, понеже и аз съм страдал много, имал съм в различните години колеги, които са правили номера, особено една колежка, разбрах, че са скандали и с доказване на правотата не става, става с търпение. И молитва, разбира се. А ако вече обстановката е непоносима, ставаш, излизаш си и си заминаваш. Аз направо предупредих шефката и казах, почне ли тая нещо да прави, ставам, излизам си и си тръгвам. Пък вие правете каквото искате. И те нищо не направиха, но накрая колежката я пенсионираха и така се случиха. Но Господ ни дава тия неща, за да види как ще реагираме. Това е изпитание. Без тия изпитания не става, не минава. Не може да е гладък път. Няма как, като караш Мерцедес, да се случват нещата истински. Въпреки всичко, трябва да ви кажа, че апостол Павел се защищава, Исус Христос се защищава, ако съм казал лошо нещо, кажи лошото. Ако съм направил лошо, ако съм направил нещо, което не е редно, кажи нередното. Ако съм лош работник, кажи защо съм лош работник. И така имаме право да се защитим. Сега отделен въпрос е дали там просто видите, където ще се защищаваш, ще намериш. Но трябва да се защитим пред Бога. А обаче, ако сме криви, ако сме виновни, как ще стане? Господи, ето ти виждаш. Нали, подгониха ме в работата, отидах пред директора, от 8 на 2 разряд. Защо си ме наказал? Аз съм директор, за да наказвам, ти ходих. Се оправи където искаш. Никъде няма да хода. Сказах заповедите. Искам да знам защо си ми наказал, за да се поправя. Псувал си име на майка, което е лъжа. Директор на завод 6 септември изговори лъжа пред Бога. И аз казах, Господи, ти се разправи с него. Това е. Аз не мога да... И
пяхме тая песен, кой Панчо я предложи, татко мой. И съм умов сън, че пея тая песен, той ме преследва, гони ме. И аз бегам от него, обаче се чува един глас от Витоша. Спри! Прете да го преследвате, защото ще измрете. Как ще стане тая работа? Е така ще стане и земята под тях започва да ври. Като се обърнах Исус Христос, колкото телевизионната кула гърми и говори от Витоша. Напуснах завода, след два месеца инженер Стоил Станоев, директора, инфаркт и си завира. Партийната секретарка, инфаркт и си завира. Има ли кой да ни защити? Ама има! Ние ще отидем и ще те помолиме на нашите... Трябва да се защищаваме, не така да се оставам да ни газат и да ни мачкат. Аз съм се защитавал, говорил съм много неща, но, но просто тая жена беше толкова закоравена, че на нищо не реагираш. Има опърничави началници, има опърничави хора, не мога да се разбереш. Тук е прав Панчо, че като не можеш вече да издържиш, ще смениш работа. Не си се венчал за тая работа, ако си се венчал, е отделен. Не, да, аз просто ставах и излизах, но благодаря на брат Тодор, защото той ме светна. Ние сме колеги с него в БАН и той ме светна за някои неща и аз разбрах защо се случва това. Така че благодаря на Бога, вече година и нещо и повече, даже може би две години, дишам спокойно. Просто Бог ми дава други пътища, в смисъл други изпитания ми дава, не толкова тежки, но това беше наистина предизвикателство. И аз благодаря на Бога, че проявих търпение. И сега, понеже и на улицата се случват инциденти и всякакви други неща, като видя, че някой ми пречи, заобикалям го, довиждане, че ми пречи голема работа да си заминавам. За Кристина. Виждам една войска, конница, която в силен галоп галопира. Обаче конниците са се обърнали назад и стрелят с лукове. Тоест явно някои ги преследват тия конници и те се защитават като се обръщат. Както гледах филма Аспарух и там конниците, които са с лъкове, се обръщат с гръб към главите на конете, плащат лъковете и стрелят. Ще се даде сила. Молите се за сила, сестра Розалия. Моли се за сила. Господи, Исус каза на апостолите, стойте в Йерусалим, се облечете в сила отгоре. Казвам ти, преди известно време, една сестра като нея, молех ми се за сила и тя усети, и аз усетих, и тя, при нея стана промената. Усетих ме, ама започнах ми да се молим и това, Господи, сила дай, сила дай, сила дай, сила дай, сила дай. И тогава, защото много пъти съм се молил, но има си значение. Това, което казал Исус, Господи, ти си казал да се молим и за сила, да се облечем в сила. Облечени в сила срещу тия дяволи, срещу тия бесове. Защото това са бесове, не може да се лъжи. Това са духове. Бесове, които атакуват хората, атакуват нея, атакуват Любомила, атакуват други сестри. И те самите, самите те да викат и да се молят. Добре, казвай за Петър Чакъров. Може ли за Христи, понеже изчакват да ни... сега не знам от Бога или не, наследствен спор. Наследствен спор. Наследствен спор. Спор. Наследство, някакво спорене по наследство. Нямаме никакъв спор. Не знам. Какво наследствен? Спор нямаме. Не, ние си разделихме апартамент на леля ми с братовчет ми.
Без спорове. Без спорове. Да, и всичко мина, той почина, Бог да го прости. А, той се почина. Но нямам, имаме много добри отношения с дъщеря му и с... Ама аз с мъжа ти, Васко? С мъжа ми нямаме спорове, нищо. Не, той самия да не е имал. Разправи им. Не. Не. Спорове няма, наследствени. Наследствени спорове. Защото наистина в тия неща аз съм свидетел, много хора пострадаха заради един ъгъл в един. Пан, това Димчо, тука ли си? Тука си. За един метър, за един метър се карат и той човек е пастир. И вземал един кози крак железен да удари сестра си и да удари зеци там за един метър. А тя му дава половината там, половината градина, за един метър се карат и тя почина. Горката, не знам какво са направили, обаче мъжа и ми писа на телефона, съпругата ми почина. С тия спорове, моля ви се за ниви, за имоти, отстъпвайте, нема да ги носим и новия свет. За нива, иска да те да ти отрежа там един метър, два метра. Онзи ден говорихме там един брат. Правят си врата, идва съседа и вика, ма чакай ти правиш врата тук, ама трябва да викаме техници, да видиме да не ви... да ми е дадено на мен. Идва техник и му казва, на тебе не ти е дадено, на комшията му е дадено. Така че комшията трябва да влезе тук и да бутнеш твоята ограда, да бутнеш кухнята, да бутнеш това, защото на него му е дадено. Защо е тая алчност? За какво е това? За един метър место. Но не вярвам сега, аз ти вярвам на тебе, че не е имало никакъв спор такъв. Казвай го там. Така, за Петър Чакъров. Виждам мъж, който оре земята с такъв култиватор, мотокултиватор оре земята. Дай Боже да отърве и да почне да оре. Ама който е служил ръката на работо, да не се обръща назад. Ако се обърнал назад, знай ми какво става. Така, за роднините на Мирослав. Виждам един пастир с малко овче стадо. Роднините ще бъдат под Божия протекшън, е много модерно сега. Защита. Пастирство. Божия протекция. Под Божия защита. Те са сираци. Тя е вдовица и Господ се грижи за тях. Така, за... Може да го пише, нали? Той е слабо осветлени. Сега. Исках само... Ела, тя има някакво откровение, кажи, ела. Исках нещо само да ви кажа две изречения. Имах възможност да пътувам до Гърция, до Метеора. И е прекрасно. Посетихме 6 манастира, много стегнато, много бързо, обаче прекрасен екскурзовод, разведени, показани чудесни неща. Тия манастири са нещо велико. В смисъл, правени са от свети, обитавани са от монаси, от хора, но много трудолюбиви, много грижовни, всичко пазат. Нагласят да завиждат хората каква е историята. Това е действителната история. Няма лъжа, няма измама. Така че е хубаво, ако може да отиде човек, не струва скъпо екскурзията, заслужава. 1500 км. Обаче... Ела, ела напред, ела тук. Ето ви да си запише това, което го говориш. Казвай. Сега за Криси казах, наследствен спор, много да, ясно и си сега. Си казваш, да. Ако там, всеки си за тази, която се молихме за гастрита. Да. Даде се едно магари. Магари се даде.
за гастрита, за жената, име не се даде, не знам. Еми има, може би, упоритост или... За духовния проблем, смирение. Елия, усърдна молитва, Данаил, неверие. А след това за някакъв човек се молихме, Работохолик. А той какъв беше? А, да не е Петър. Май Петър беше, да, не успях да запиши името. След това Теменушка. Значи на всеки според вярата. Обаче на Йосиф се даде една навита змия. Не знам какво. Еми Хилда счита, че неговата жена се занимава с магии. Че жената на Йосиф е магиотница, занимава се с магии. Даже вика Илия Миланов идва тук една седмица и Илия Миланов се оплаши от нея и ще отиде. Колко се оплаши Илия Миланов, не знам, това ми казва Хилда. За Димитър, значи изповед по мирния договор. Димитър, Милен, книги, много книги, които не са за Бога, книги. За съседката, молитва, молитва. Мисля, че... Моля ми се, подкрепете ме, щом стана 11 часа, се чува Радио 1 и почва Радио 1. За Мирослава. А може и умишлено да се прави. Дай да ги знам. Те са... За кой? За Мирослава. Мирослав ли беше? Аз съм бързо. Любослава. Музика. Музика. Слуша музика. Не такава музика. А, музика. Еми, това е верно. Тя оттам пропадна. Любовила ходеше редовно на доктор Лонг и на Бачо Киров и беше духовно момиче и започна да ходи на рок-концертите, за да си намери приятел, за да се ожени и се запозна с некакъв, дето води там, как се казва? Диджей. Не го знам. И той започнаха да излиза с него. И на рождения ден той идва на гости с неговата любовница и тя се срина там. Нарочно, прави го нарочно, за да може да се подиграе. Ама, моля ви, момчета и момичета от евангелските църкви, там ли ви е мястото? Там, на рок-концертите ли ви е? Там ли ще си намерите жените и мъжете? Оттам ли искате да си вземете мъж или жена? Има достатъчно и мъже, и жени в църквите, достойни, кадърни, способни Господ да ви събере. И ние сме свидетели на такива, които Господ ги събира и стават прекрасни семейства. Така че това е верно. Дай натам. Тази жена, която се молихме за дрехата за рак, изповед и покаяние. Тя е приела мирния договор, защото ви казахте, приела е мирния договор, обаче има нещо, което не е изчистено. Какво ние е, говориме, мирния договор приела, и го прочетат като така брошурка. Мирният договор не се чете така. Така се чете, както го четоха и с моя баща. Точка по точка. И той каза, Стой, тук да си замисля. Продължавай. Следващата точка. Когато се молихме за нас, отново я виждам тази линейка всеки път. Една линейка върху всеки един върху главата. Какво виждаш? Линейка. Де се полива цветята? Нали линейка? Лейка. Върху всеки, обърках се, извинявам се. Господ ти полива, да. Бог да го... Да, върху всеки един просто виждат лицата ви, разбирате ли?
да бъде благодата на Господа. Запомнете го това. Моля ви се за защита символа на вярата. Сутрин и вечер. Не, две минути. Сутрин и вечер. Опитайте, ще видите много хора грешат като тръгват на работа. Дали? И те се молят, айде Боже пред мен, аз по тебе. И тръгва на работа. Кажи молитвата, ама сериозно, спри. Нема да изгубиш, ще изгубиш 2-3 минути. Ще ги наваксаш по пътя. Молете се с символа на вярата. Когато казахте за християните, нали, че се води битка, да, толкова ясно чух думите на Бога. Вярвам, че от Бога, нали? Победата е моя, не се съмнявайте. Ама много... Тая битка се води, тя ще се води, докато Исус дойде и унищожи Антихриста и неговите последователи. Още нещо искам да ви кажа. Имаше един период 10 дни, преди половин месец, всяка вечер, точно в 12 без 10, усещам страхотни нападения. Усещам ги и почвам да се моля. Аз и се моля, моля, моля. Нали? Дори имах и видение, как тия бесове летат, идват към мен. Но по едно време започнах да се моля по друг начин. Магиоснически духове, в името на моя небесен Отец, в името на моя Господ и Спасител Исус, по силата и действието на света, вън от дома ми, връщайте се върху главите на магиосниците. Всичко изчезва и усещам помазание и присъствие и легам да спа. Точно 12 часа. Сега ги няма, те ще ме чуват и ще почват отново. Като аз и съмнявам за тия жени сега там някога, нали, обадили и казала, качили са го това на Петър Велев, ами май не са го казала, значи е умрел. А тя отишла дома, познала го, качили са го, важна мисля, значи още е жив. Значи те чекат да умра хората, още е жив. Ма занимават се горко им. Занимавам се сега. Внимавайте, аз пак повтарам, на празни клетви Бог не изпълнява, но знам, че се занимава. Изповядвали са се при мене хора, които занимават с магиосници, които хващат куче и котка, приспиват ги, взимат им кръвта от кучето и от котката, мешат ги и кълнат. Както котка и куче не могат да се понасят, тоя мъж и тая жена да се изкарат и да не могат, да развалят семейство. Това са го изповядали пред мене хора. Защо бе? Защо? Защото има завист. Завист как може това семейство? Така да си живеят, да си пеят, да се радват. Нали? Защо? Защо са зли? Защото са такива. Сега знаете за другите магии, за любов, но и това е също, ще горите в ада всички, които се занимават с магиосите. Ако има между нас такъв, има един, който изповяда пред мене, че е правил магии, нещо, кое е правил, но той се е покаял. Знам, че и други са правили и се покаял. Господ иска покаяние. Не може да желаеме злото, да умре комшията ми, да умре оня, да умре еди кой си и да искаме Боже нас, само нас ни упази. Нас ни упази. Така че тия неща стават и затова ви моля. Ако имате такива нападения, в името на моя небесен Отец, в името на моя Господи, бъде вън от къщата ми, вън магиоснически духове, напускайте Кристина, напускайте Розалия, вън от дома ми и Господ ще дей. Ама вярвайте го, че ще стане, разберете. Вярвайте го, но понекога тия хора са обладали и те са много близки до нас, тия, които се занимават тия неща. Господ ги смъвля. И сега аз на село ви казвам, тука са мърсили. Кво да ги правя? Господ ви на помощ. Има ли още? Има само последно за изборите и кметовите, народа да се покае.
За избори на добри кметове, добър народ, добри кметове. Крадлив народ, крадливи кметове. Лъжлив народ, лъжливи кметове. Това е положение. За неофит бият радостно камбани. Радостни камбани за неофит. Бог за мой цели белия дроб, да изцели краката му и той не знам колко е, над 80 години ли. Колко е? 70 и няколко. Не е много възраст, мисля, 46-ти нагоре. Мисля, че 46-ти нагоре. Не, над 80. Не, той е 70 и няколко.